Израел. И трябва за да не бъда голословен, искам да кажа, че в края на юни турският премиер Ердоган отмени 21, обърнете внимание, военни споразумения с Израел. Това е един, как да кажа, изключително важен елемент в отношението Турция и Израел. Тъй като Турция се обърна към Ориента и особено към Иран, ако разгледаме отношението между Турция и Иран, може да се поставим въпроса дали Турция върви подир Иран или Иран подир Турция. Тие две страни слагат началото на един много изключително опасен елемент в отношенията Ориента и Източна Европа. Някой ще каже, защо? Къде е сега Иран, къде са Турция и кое е отношението към Европа? Ами, малцина осъзнават огромните последици от тия изменения. Малцина. Какви са? Да, и ще ги кажа. Повечето от хората са загрижени кой за Иран, за ядреното оръжие, кой за Турция. Но опитите да се здоби с ядрено оръжие Иран не изключват възможността това да стане и чрез Турция. Да. И не случайно тия две страни решиха да си помогнат, зато и защото няма какво да си кривим душата, Европейския съюз няма влияние върху Турция. Няма какво да заблуждаваме. И Турция им удари гръб на Европейския съюз. Им каза, щом не искате, ние можем без вас. Обаче вие ще натърсите. Значи, прокрадва се мнението, и това и между американски специалисти, че този е контакт, това е сближаване на позициите между Турция и Иран на базата на добиването на ядреното оръжие. Представете си, Турция е велика сила, няма какво да заблуждаваме. Турция в последните 10 години увеличи вътрешния си продукт 8 пъти. Тя се очаква да бъде една от следващите велики сили. Значи икономически. Не говорим за проценти, а 8 пъти увеличи брутния си вътрешен продукт, национален продукт. И Турция произвежда от до. Тя е регионална сила. И ние, ако не съобразяваме с това нещо, значи сме последните наивници. Още един елемент, който трябва да обърнем внимание, като наблюдаваме Турция. Само преди, да ни излъжа, преди 3-4 месеца, може би беше, когато нещата ни дава повод да мислим, че се променя толкова бързо, че е трудно да следим събитията, но лидерите на Иран, Сирия и Турция се срещнаха в Истанбул за консултации. Тие консултации не навеждат на мисълта, че не са нищо повече от това да се реши проблема Турция-Ориента и отношението към Европейския съюз. Защото, представете си, един съюз между Иран, Сирия и Турция ще се отрази изключително сериозно върху политиката на европейския континент в Ориента. Просто ние губим вече Европейския съюз губи първо пазари. Така и на фона на всички тези явно глобални политически смяна, глобален политическа смяна на курса на Турция, от тук нататък България, какво се случва с България? Най-интересното и европейските политици, Европейския съюз на съвещанието преди 2-3 месеца или колко беше, в Брюксел обърнаха внимание, че Турция е стратегическа страна, да е какво се разположена между Европа и Азия и т.н. България трябва да промени. Виждате сега неправ в косвен в контекста на изказванията, България трябва да промени отношението си към Турция. В какъв смисъл обаче? Никой не ти казва. Какво да правим? Да танцуваме с Турция? Да играем хора с Турция? Или как? Трябва да се обърнем към Турция, да заострим нашите политически, икономически и търговски отношения, естествено икономически търговски отношения, да променим по някакъв начин отношение си към Турция. Но никой от Европейския съюз не посочи модел. Точно какво да направим. А какво се има предвид под промяна на отношението? Значи, България едва ли не е оставена на самотек да си решава проблемите с Турция и никой не може да гарантира, Европейския съюз и НАТО да гарантират целостта на България. И няма да я гарантират. На практика текат процеси, които могат да завършат с едно единствено нещо. Фатално за България. Просто можем да я загубим. И поставяха въпроса, пак се постави индиректно въпроса, виждате ли сега, вие с Америка и с Русия дръжи някакви отношения и т.н. А какво се оказа? Русия ни даде да разберем, че тя е в изключително топли отношения с Турция, почва да прави 3 ядрени централи или 2 ли в Турция. Да. Ние отказваме на общо основание. Не щем Александрополско, не щем Южен поток, не щем. Той, което Русия ни предлага, не щем АЕЦ
това Белене ни щем. Как постоянната конфронтация с Русия ни отделя. Не знаем на кой Господ да се молим. Ние мислим, че като угодим на Америка, едва ли не ще решим проблемите. Но се оказа, че Америка малко и пука с извинения за България. И там, където ние имахме реалната подкрепа, където можехме да разчитаме, явно, че и там вече си изгорихме мостовите. В глобалната политика никога няма изгаряне на окончателни мостове. Има интереси. Още повече аз не съм много убеден, че Русия ще се така потъпче интересите заради малка България. Да. Много пъти е имало случаи, когато Русия просто не е мачкала и изобщо не се е интересувала от съдбите на България, защото става въпрос за една чужда държава. Колеги, изпишете телефоните, защото те така и иначе почнаха да звънят. Да. Тръгнаха телефоните. Хубаво. Сега да видим, да чуем първия наш зрител. Ало. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, слушам ви. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравяваме господин Тюфикчиев и господин Тошев, да са живи и здрави. Сега, имам към тях два кратки въпроса. Доколкото разбрах от медиите, в началото на юли или първата десетдневка на официално посещение в България ще бъде президентът на Турция Гюл, Абдула Гюл. Сега, какво смятат те? Къде ще го заведе Бойко? Може би пред Банябаша и там ще му се поклони за пореден път. Ще имаме ли поредното, поредните поклони и теманета на българската политика и ще бъдат ли за пореден път предадени българските национални интереси? И втория ми въпрос, той е повече към господин Тюфикчиев. Господин Тюфикчиев, кой регистрира ДПС в България, защото това беше първата стъпка към ислямизирането на България, повтарям, първата стъпка, кой натисна България от чужбина и кои предатели вътрешни предадоха българския народ? Моля, отговорете точно, ясно и конкретно. Да сте живи и здрави. Благодаря ви. Така, нека да чуем обаче следващия зрител. Ало. Ало? Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, господин Касабов, Станимир Гелемачев от Ивайловград. Слушам. Ще коментирате, вашите гости как ще коментират последното изявление на господин Красимир Примянов, че инициативата на телевизия СКАТ и на ВМРО не на турците в Европейския съюз е била опасна за България. Това интервю е публикувано в последния брой, в брой 16 на вестник Тракия и в днешния вестник Нов живот, това е вестника на източните Родопи, който се издава в Кърджали. Има интервю с говорителя на главно мюфтийство, където заплашва опасността на обществото ще стане по-голяма, ако не обърнем внимание на зараждащата се исламофобия. Благодаря за вниманието. Така, какво да коментирам? България е била винаги пълна с безродници и с предатели. Същите тези, които на времето регистрираха и ДПС. Това стана БКП, БСП. Луканов тогава беше жив по заказу на... Март месец 90-та година във Варна регистрираха ДПС и тогава Доган с наш служител от службите Държавна сигурност, полковник, на който забравях дори името, отидаха и наложиха Доган за председател. Там може да се говори много по този въпрос, но той е прав, господин Иванов, като казва кой. Действително с участието на БСП. И тогава се взе решение, макар че съда не регистрира ДПС като политическа партия или като движение, въпреки всичко БСП се затвориха очите и на изборите същата година разрешиха ДПС да се яви на изборите. Вижте какъв парадокс става. Само и само да не налеели гласове на СДС, а да бъде ли като самостоятелна сила, ще ли да отнемат гласове. Тя е дълга тема, мога да я развена цяло предаване. Така, всъщност БСП през цялото време е работила срещу България. Точно така е. Срещу България. Чуем следващия наш зрител. Ало. Ало, добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? От Перник. Слушам. Доста ми харесва предаването и искам да се бъда по въпроса. Казвайте. Да поканите някой от управляващите, да му зададете тия въпроси и да видим какво мислят те. Какво да ви кажа? Първо, няма да дойдат. Второ, когато на те наречените управляващи им се задават неудобни теми и въпроси, те обикновено бягат или не отговарят.
Типичният пример е днеска с Бойко Борисов, който нашата репортерка най-накрая успя да го хвани, Ваня Чечева, т.е. репортерката на предаването, и му зададе простичкия въпрос. Защо излагахте и папката, която дадахте и твърдяхте, че от ДАНС относно разследване на Марков, всъщност Марков сам разследва себе си. Той вървя и мълча като пукал през цялото време и заяви, че има много работа. Говорим за огромни далавери тук на община Бургас. За това говорим. Той не застана дори като мъж, не като министър-председател. Не застана като мъж и да поеме отговорността. Да, подвели са ме или крие го, носят са едни пари, търкалят са там едни пари, сега има нужда от него. Не. Манкотеше там, точно като ученик. Какво да ви кажа? Ало. Ало. Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, господин Казлапов. Да, слушам ви, откъде сте. Обаждам се от Англия. Значи, господин Касабов, искам да задам такъв въпрос. Казвайте. Ало. Да, вие сте, слушам ви. Господин Касабов. Да, слушам ви. Значи, искам да задам такъв въпрос. Казвайте. Вместо да ги оставим България, Турция и другите държави за тях да наприказваме, дай да видим тогава, както днес обеща господин Борисов, че ще трябва да плащаме данъците на Гърция. Че ние какви сме, че трябва да им плащаме данъците на други хора. Това не е въпросът. Дайте да оставим тази Турция на една страна. Благодаря ви. Така. Той Борисов може да обещава от името на този нещастен народ. Братския гръцки народ. Братския гръцки ще плащаме, що не? Ако трябва ще си удерем кожите, ще ги продадем, що му каже Борисов. Какво му е? Ало. Прощавайте, предаването ли е? Да, предаването е, слушам ви. Искам да задам въпрос. Казвайте, откъде се обаждате? От София. Слушам ви. Изключете звука на телевизора си. Да, изключвам го сега. Слушам ви. Готово, изключих го. Да, вие сте, говорете. Аз ли съм? Да, вие сте. Добър ден. Прощавайте, искам да задам следния въпрос. Казвайте. Имат ли самите арабски страни сили да се справят с надигащия се радикален ислям? Има ли при тях някакви такива демократични, нормално мислещи сили? И втория, проистичаш от този въпрос. Не смятате ли, че ако не беше рухнал източния блок, нямаше да така изведнъж да избои тази вълна на радикалния ислям? Защото все пак, когато се появи един идеологически вакуум, макар и с техния арабски социализъм и така нататък, като се появи този вакуум, той освободи място за радикалния ислям. Какво мислите по този въпрос? Добре, благодаря ви. Ще ви отговоря. Всъщност въпрос е отделните арабски държави, които са били колонии, все пак на европейски колонии са били, имат ли необходимите имунни сили да се справят с избояващия радикален ислям? Това беше въпросът на зрителката. Не, настъпващия хаос и икономически трудности просто отвалят това твърдение. Между другото, въпросът на гражданката беше много така директно и добре насочен. Наистина тя е разбрала, че радикалният ислям участие е рожба на студената война, т.е. на противопоставянето между съединените на двете системи. Но сега, когато той вече почна, когато установение политическо разделение в арабския рухна, от тук неизвестните са много. Аз, като изключим Турция и още някой по-така Саудитска Арабия, може би, страни